И здравейте, хора! Днес ще играем с Дария. Майнкрафт, част втора, където се разделихме, нали, епизод втори, т.е. де. Аз съм епизод първи, защото аз съм епизод първи. Да, и аз съм епизод втори. И сега излизаме навънка. Да. Опа, Диня! Така. Чакай да сложа това. Не играм Майнкрафт. Тук ще е 14 и гледайте просто първа част на нашото видео. Тя ти къде си сега? Да, Аз сега да да ти е първа. не, втора ще. Няма такива мотива. Опа, Sugarcane единия. Към мен единията. Къде си ти? Това е малко. Не. О, Дария. Може да излезе между друг. Човек, как ти него ми остана? И? Дали има да знае? Омага! Знаете, че вероятно не са работени. Аз имам крафтинг тейбъл в мен. Не ми пука. Важното е, че имам крафтинг тейбъл. Аз слизам надолу, той даже не е какао, е кокобин. Има си име. Ще си мрънкала под носа. Хора, тя не ме вида. Аз съм много скрит. И тайно отивам на друго място. Ти не ме знаеш къде съм. Уножен подвесам. Не съм се давил. Аз то ударих с дървена брадва, бе! Не копай там! Не копай там! Изкачи се нагоре! Тук ще има работи! Не копай! Щом толкова си искаш? Аз те запушвам. Няма да отпуша! Как ти да не копаеш право надолу и да не копаеш тука?
Ти пак. Сега ще стоиш там. Да, що проблеми? За да ръка по хора. Така, хора, сега почваме друго яко къщи. И ето вам моята хипер яка къщичка, мъжичка. Това даже хора, това е изтеглен мап, не я слушайте. Това не са наши къщи. Никой няма друг код да си ги запълни така че. Аз отивам на мястото. Но това, ако не се лъжа... Да бе, не може да намерим сел, бе, ние сме точно до саваната. Да, бе. Защото съм пич. Не е вярно. Не може да никой не виж. Защо това Само да си изхъбя блокчетата. Остават ми 5 блокчета. 4, 3, 2, 1. Хора, ще се върнем. не снимаш видео, ме. След рекламите. По нова телевизия. Не рекламирай така, Сериозно, това е. Хора, Ако ме пушиш, пак сме тук. ще ме пушиш, Ще ходим да пушаваме Дария, хора. да ме измък. Да, точно това. Тя е поне да се направи една лодка. Така, хора, върнахме се. След Сега рекламите това по нова ще- телевизия. Ще ме спасяваш. Умри, бе. По-добре да умреш там. Човек, ама... Аз имам ли някакво дърво изобщо? Имам! Ама, чай. Хора, да знаете, че тези дни ще има нов видео на Survival. На Survival. Чай да си направя една лодка. Аз те виждам, не има. Хора, отиваме към Дария. Leave it name tag. What Така, който се интересува колко айрон имам, 15 айрон. Ще паркираме ето тук. Чакай малко да паркирам. Стоп. Leave. Паркирахме от хора. Отиваме да изкарваме. Отиваме да изкарваме. Ако имаш торч, ще е добре да си светнеш. Това е. Ето! Готово! Да. Защо са? Задъра! Аз съм над тебе, погледни нагоре. Погледни нагоре, де! Торча ти пречи! Много се гледаме друг. Това, който не знае как да се измъкнеш. Урок. Ма не, стига си! Какво правиш? Щупи блокчето веднага. Щупи го. Ще се научиш сега. Качи са при мене. В лодката. Мари, качи са!
Стига си ма бутала! Стига си ма... Айде. Ето виждате как ние се возим на една лодка. Чакай малко. Искам хората да ме видят. И така, Хора, обърках страните. One second. колко минути са? 10 и 21 секунди. 60. се. Хора, возим се. Живи сме, возим се. Преси аз вече се научих как докато играеш да сложиш камера, както играта. Да, и аз знам. Да. Така, направо ще паркираме от среща. И ще видим дали ще ме метите. Свиш, пиш. Аз се бутнах. Оп. One second. Options. Да. Къде си? Така, хора, имам една много яка новина за вас. Ама не знам дали много ще се радвате за мен. Аз ще не Чакай бе, ти вече имаш! Ти вече имаш една храна, аз нямам никаква храна. Спри с тази фетска! Баба Пецка душа зацепна. Който не знае как се прави луко, вземате си едни парчета на месо. Да, бе, месо на човек. Да, Имам 3 вълна, бе. да. Трябва да го направиш в крафтинг тейбъла. Много си зле. Трябва да го направиш в крафтинг тейбъла. Дай да те видя. Ма трябва да имаш и дърво. Ма защо излезе в момента, бе? Ти си в момента пия хора. Мисля, че трябва да има кратка рекламна пауза. Кратка рекламна пауза.